Ние в 44-тия парламент по отношение на младите хора 5 пъти се опитахме да вкараме наше предложение за цялостен закон, изготвен по отношение на младежта, в който имаше глава доброволчество и всичко, което беше необходимо към този момент да реагираме адекватно на случващото се в държавата и на липсите по отношение на политики към младите хора. Не ни стигна времето, когато управлявахме за тези 7 месеца, защото, например, знаете, че ние бяхме мотора, двигателя на това в България да има безплатни ясли и детски градини. Нещо, което беше отработено дълго време от нас последователно. Искахме да бъдем също толкова последователни по отношение на младежката политика, която, повярвайте ми, при нас на Позитано има доста сериозен съвет към Националния съвет, който е изработил цялостни предложения. Радвам се, че ни подкрепяте по отношение идеята за демографско, ако щете, министерство, Министерство на демографията или агенция или комисия, защото и аз се присъединявам към това, което вие мислите, значи наистина имаме единомислие по отношение на това, че национален приоритет, даже национална цел, уважаеми народни представители, пред нас българските, не само народни представители, а и други институции и изпълнителна власт, трябва да бъде демографската катастрофа. Искрене, позволявам си на ти от трибуната. Господин Ченчев, моля ви на ви от трибуната. Добре, аз си позволявам на ти, защото съвсем добронамерено искам да отговоря на моя колега, надявам се и приятел. Първо, никой не е изгонил Божанков. В тази работа политиката си има правила. Второ, да ти кажа, не си точен, той не е под 30 години. На 32 е. И трето, наистина, толкова ти беше разпокъсана репликата, да, че никой нищо не разбра от нея, за да се отговори сериозно. Но, не знам дали хартиената бюлетина е проблема на вас, но знам, че на вас проблема ви е, ако няма сървър, код и точно тези машини мадуровки. Благодаря. Припомням, че не разглеждаме проблем за демографска политика или за специална младежка политика, разглеждаме данъчно законодателство. И аз не знам дали трябва да освободим от данъци до 26 години хората, от данък общ доход, но знам, че повече от 26 години аз и моите деца плащахме данъчната политика на БСП и управлението на Жан Виденов. Знам, че когато БСП заговори за безплатни неща, след това на мен ми излиза много скъпо. Лично на мен, говоря от лично качество. Не представлявам парламентарна група. Страхувам се, че вашето предложение ще обрече и моите внуци да плащат. Така че, ако решим да го допуснем и да го запишем в закона, аз след това бих искал да допишем и техните имена като хора, които ще покриват тази ваша оригинална идея до 26 години да не плащат хората данъци. Плащането на данъци не е само въпрос на фиск. То е въпрос и на някакво възпитание. Аз не мисля, че българите имат висока данъчна култура. Не мисля, че... Ами в Европа няма разказ Андрешко. България има. Част от народната ни психология е да се опитваме да не плащаме данъците и да оставим съдия изпълнителя в блатото. Смятам, че този ход до 26 години да не се плаща данък общ доход не е умен не само от фискална гледна точка, а от и възпитателна гледна точка. Ще ви припомня нещо друго. Тази ваша идея много внимателно видях кога се появи на последните избори. Тя се появи 2 дена след като ние в една кампания казахме, че обмисляме да предложим и вероятно, ако има време този кабинет, този парламент ще го предложим, младите хора между 14 и 18 години да имат право да работят по стандартни правила от Агенцията за закрила на детето, с промяна в социалното и трудовото законодателство и техните доходи до 18 години да бъдат освободени от данък общ доход. Но това пак е с педагогическа цел и с желанието да се помогне на туристическата индустрия, културните индустрии, ресторантьорството, които имат сериозен недостиг от млада работна ръка, създаваме трудови навици. Така че аз не мисля, че вашето предложение, освен че е недопустимо по смисъла на нашите регламенти, е и допустимо като някакъв ход. То наистина не е част от цялостна философия, не е част от някаква стратегия, която да защитавате тук. Просто едно поредно популистско хрумване, с което се опитвате да се харесате на избирателите си, но не мислят ли ще се харесате на тези, които в крайна сметка ще трябва да платят тия 200 или колко милиона ги изчисляват счетоводителите. Повече от 200 милиона със сигурност.
И не смесвайте нещата. Никой не е казал, че оръжието за Украйна е безплатно. Това е акт на мнозинството българи, които изразяват своята солидарност с една несправедлива война. Мнозинството. Вие, социалистите, управлявате с мнозинство, демократичен социализъм, уважавайте мнозинството. Мнозинството българи, представени в тази зала, искаха този ход. И те знаят цената и искат да я платят, за да са част от европейската цивилизация. Благодаря ви. Заповядайте, господин Свилински. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Дилов, подред на вашите тези, БСП 96-та година, колко сте пострадали вие тогава, млад човек, точно вие, не вярвам да сте бил зле до 96-та и преди 96-та, пък и след 96-та. Сигурно други са били зле, но точно вие не дейте да страдате за политиката. Мисля, че политиката, която е водила тогава и преди това държавата за младежите, е дала резултат, за да бъдете и вие в момента и народен представител, и виден интелектуалец. Така че не дейте да злоупотребявате с тези тези. Втората теза. Да, прав сте. Няма безплатно. Няма. Тук никой не казва, че има безплатно. И когато казваме безплатно оръжие, го плащат българските граждани. И когато казваме безплатни учебници, безплатни детски градини, безплатни лекарства и сега намаление на данъците, разбира се, че ще го платиме всички ние, българите. Но ние искаме да платиме за младите хора, да бъдат те добре, а не искаме да платиме, да плащаме за оръжие. Правите разлика, може би, че било дисциплиниращо да плащат данъци младите. Ми дайте ги направим 30%, за да ги дисциплинираме още повече. А пък богатите да го намалим на 5%. Тях няма да ги дисциплинираме. Ще дисциплинираме младите, ама така ще ги дисциплинираме, че ги изгоним от България. 30-40%, колкото може да плащат, докато дишат. А богатите, тези с възможности, тях да не ги оплашиме, да случайно да не избягат, да не отидат в чужбина, на тях ще им намалим данъците. Господин Дилов, пак казвам, ето тези хора отгоре, които са дошли, обяснете им на тях, че младите хора до 26 години е по-добре да плащат данъци, отколкото да не плащат данъци. И с тези пари да инвестират в образованието си или в нещо друго. Обяснете го на тях. Ние в тази зала след малко ще гласуваме и всеки един от нас ще остане сам със съвестта си и с това дали иска младите да бъдат подпомогнати или не искат. Благодаря ви.